И небето трещи, и земята се тресе. И Стоян се изгубва в облака. О, Боже Господи! Боже Господи! Исусе Христе! Закрили го, момчето ми! Помилуй го, Стоенчо! На заранта отиде при врачка. Идете през коледните празници. А, вие поетите. Душевната храна е всичко за вас. Вие еднички не сте обсебени в материализма. Че ако не бяхте вие поетите, ние трябваше да се гръмнем, да си умрем без идеали. А, ето, ето, сега ще ви дам накрасно. Яде ли се, пие ли се? Духовно отношение беше полезно. Тогава, защо не живиха? Защото у нас перото не може да храни. Поетите ловят звезди в небето. Рече докторите се замисли. Вижте какво! Аз имам две дъщери за жени, но и две са да бяха, никога нямаше да ги дам на календарджия. Изрази мнението си по-сребрен. Но, виж какво е лесно. Обади се Катинка, която до този момент си мълчеше и нищо не казваше. Ние ще живеем и ще умрем, без да оставим абсолютно. Беседата стана хладна и утихнала, но после отново се оживи, когато не скоро вече. Преди това, Никифоров погледна жена с средство. Ти пък, отдавна намери това Пушкин, ма! Къде по нощ косите се разотинаха, попинали го разположен. След като се затвори вратнята, Никифоров отново погледна жена си ядоса. На кого сте метнал? В моя род никога не има въпросици. И никога няма да има. Че от 20 градуса под нулата. Да няма хляб, няма дърва. Общинските съветници се гушат балтоните си, потропват галоши и протягат се към високата чугунна печка, но стило запали на този ужасно студен за живота. Тя се настанява върху вината, бледна, трепереща, обгръщаня и двамата се спускаме в бездната. Шейната лети надолу като стрела. Разсича въздуха и той свири в ушите ни. Щипе ни по страните и иска да ни свали. Иска да ни свали от шейната. От напора на вятъра ние нямаме сили да дишаме. Като че ли самия дявол ни дърпа. Тегли ни така. Прекрасна е негова поезия. Комина, дим, лила, мотай. Злато дай. Молиш май, дали добре разбра. Теменушка! Теменушка! Майката стоеше направи и го викаше. Теменушка! Теменушка! Момиченцето се затича към нея. Оригинално, не ме съжалявайте, не дейте, защото на мен така ми харесва. Харесва ми да съм Ников. Вървя в новогодишната нощ по вечерните улици. Заставам под някоя лампа и гледам роенето на снежинки. Надничам през ярко светените прозорци, а там жени, мъже, разговори, щъкащи деца, коледни елхи и карамелизирани пукърки. Аз през това време се гощавам със сенки. Честно, хубаво ми. Само дето ми е студено и дето хората непрекъснато ме питат: как съм стигнал до тук и какво толкова съм преживял? Какво ли? Пречупил съм се. В далечното ми минало съм се пречупил. В детството съм си се пречупил. Така казва моя психоаналитик. Вие имате ли си такъв? О, много е хубаво, всичко! Исках го и пишех на дядо Мраз. Пишех му да ми донесе такъв фотоапарат. После тайно отивах в градската поща и пусках писмата. Но никога не получих такъв фотоапарат. Искал го, сънувах го даже, но никога не казах и чаках. Чаках моя фотоапарат.
Една зима бях се върнал тъкмо от казармата и бях поради някаква причина останал сам на нова година. Малко преди 12 на вратата се почука. Отварям аз и кой да видя? Дядо Мраз. Брадата му се беше разлепила и кръчолите му се виждаха. Вие ли сте, вика той, е той? Аз съм, вика. Бръкна в чувала с подаръците и извади един фотоапарат. Подаде го и си тръгна. Стоях като потресен. Не. Всеки един от нас да си разкаже най-първата случка, така, първата издънка, първия резюк пред жена. И ми викат на мен, айде разказвай, айде и аз. Моята история е така, не е за претвора, малко е лична, конфузна е. Нищо успокояват ме. Разказвам. И аз почвам. Та бях 9 години. Когато моето семейство беше поканено на гости от една благоприятелна личност по това време, беше женен за рускина човек, както се случваше, майка ми смени цели 3 рокли, докато избере най-подходящата. А мене ми облякаха в костюмче. Усетих, че на вечерята нашите нещо се притесняват. Но както и да е, аз бях съвсем потресен, когато видях дъщеричката на този човек, невероятно създание, което на всичкото отгоре се казваше Зинаида, спомен човек. Сервирате ми на нас децата отделно една чиника, канчета, кисли тастарички, но някаква сок от вишна. Не ни дава тръпчевите. Аз бях толкова. И така около Рождество Христово се ражда и Варненския театър. И какво ще и ние живите, какво ще вземем сега в това пътешествие през космоса на годините? Може би стенограмата от това забележително заседание през зимата на 1921 година. Ще ни сметнат за луди. От театъра ние не щем пари. Срамно ще бъде да се откажем. И пак, когато е зима, острия варненски вятър дига облаци сняг.